Здравейте, кулинари, и добре дошли! Ще споделя с вас рецепта за моите лесни соленки. Тези соленки са не само лесни, но и много вкусни. Ако само веднъж ги опитате, ще искате да си похапвате от тях всеки ден. Стават много бързо и много лесно. Няма да се затрудните. Започвам, като на едро ренде настъргвам 200 грама кашкавал. Използвайте качествен кашкавал, а не заместител. Продължавам, като на същото ренде настъргвам 200 грама солено краве сирене. В дълбока купа изсипвам 60 грама кисело мляко. Това е четвърт чаша с вместимост 250 мл. Добавям и 10 грама бакпулвер и разбърквам с вилица. Киселото мляко трябва леко да шупне. Добавям едно яйце. Отново разбърквам за кратко. Продължавам с 50 мл слънчогледово олио и 50 грама разтопено краве масло. Маслото разтопих в моята микровълнова фурна. Разбърквам за кратко. Добавям настъргания кашкавал и настърганото сирене. Сиренето и кашкавала са достатъчно солени, затова в тази смес сол не се добавя. Продължавам с 220 грама бяло пшенично брашно. В самото начало изсипвам половината от брашното, а след това добавям и останалата част. Започвам да меся на ръка. Не се страхувайте от месенето. Тестото се събира на топка за няколко минути. Лесно е и много бързо. Меся до момента, в който може да се оформи малко топче като това. Получава се меко, нелепнещо тесто. Поставям го в чиния за удобство. Започвам да правя топчета, колкото голям орех. Подреждам ги в тавичка с хартия за печене. Така няма да залепнат. Топчетата се оформят много лесно. Не само лесно, но и забавно. Ако имате малки деца, включете и тях. Ще им бъде интересно. От това количество излизат 32 броя. Подреждам топченцата в тавата от моята фурна, която преди това съм покрила с хартия за печене. Подреждам ги на разстояние едно от друго, защото след като се изпекат, соленките се надуват. Ако нямате такава голяма тава, изпечете ги на два пъти. Пека соленките на 180 градуса е вентилатор в предварително затоплена фурна на средното ниво. В моята фурна са готови точно за 18 минути. Когато са готови, си личат. Няма как да сбъркате. Ето ги и тях. Вижте колко са апетитни.
Изпечени са така, както трябва да бъде. Кашкавалът се е разтопил. Ако знаете колко са вкусни! Това са соленките, които приготвям най-често у дома. Направете ги и вие, приятели! Това са вълшебни соленки. Когато си похапваме от тях, сме щастливи. Желая ви приятен апетит и съвсем до скоро!